И здравейте, аз съм Алек и днеска ще втори опит. Здравейте, аз съм Алек и днеска ще играем Minecraft Story Mode и не съм само Алек. Също съм и The Clasher 11. Затова Minecraft Story Mode е много яка игра. Играл съм също това много яка. Вие сте ми изображени клипове, много голям фен съм на Minecraft. И да, ще дам линк откъде да се инсталирате. Това в момента игра на телефона ми. И малко е големичко, 600 мега... Не е толкова голям, 600 мегабайта не е много. Това ще дам линка в описанието, откъде да се инсталирате, да играете. Само че, за жалост, едно нещо е лошо. Че това е само първи епизод, ще може да играем. Другите епизоди се плащат. Ще направя поредица на тази игра, ще е много яко. Само че до края на първи епизод другите се плащат по 10 лева, затова е много гадно и аз не го харесвам. Просто ужасно, ама ще играем се пак първи епизод, той не е кратък, нито дълъг, но пак е добре. Значи да започнем да играем, защото много хубавим времето. Така. И да почнем епизод yes. И така. Сега почнем да играем. The game says adapt to the choice you make. Опа, не се затваря, бе. Искам да те гледам. Така. Почва... небе с звезди. Добре. Много красиво. Хайде. Това е тази библиотека, бе. О, Enchanted Table. Хайде, бе. Така. Че няма гледаме ти Enchanted Table, айде, бе. Така. Какъв този замък не мога да разбера. Не мога да разбера. То сега са четиримата избрани, доколкото знам. Това е Гебриел. Ще увидите в други епизод, мисля, в втори епизод. Това не знам как се казва. Това не прича някаква жена. Това е Магнус, който ще увидите в този епизод, който няма да го играем, за жалост, защото се плаща. Това е Сорен, който не знам точно в кой епизод е. И той извадя някакъв диск, който ще го ползваме. И ето ги четиримата избрани. Според мен най-як е той Габриел, защото той има един диамантен меч и кепи всичко. Те отива сега в енд портала и ще опитват най-вероятно да убият дракона, змея. Ето, убиха го. Не знам точно как, ама... За мен специално от съм го убивал на сервайвал. Само на креатив съм го убивал. То е лесно на креатив де. Почваме, тук няма някакви рекламки за Габриел. И сега почваме да играем. Това е нашата къщичка. What? Това съм аз. Опа, здравения меч. Tiny little zombies. 100 of them, crawling all over you with their tiny hands. All I need is like a shovel. I'm telling you, way too easy. So Къде I've пасето got е? Искам daylight да я sensor on the пасето. roof, Най-яки герой. and if I did this right, these lamps should Пасето turn е on once най-як. it gets dark. Най-яки герой. I didn't want to just leave Ruben here with nothing while we're at the building competition. He's coming with us. О, пасето, много мощно, бутна тиквата. Okay, I'm not saying you Баси shouldn't come, мощното малко пасече. but don't you think Деде. this little boy you take him with you everywhere you go? He kind of makes us look like, Рубен, my best I don't friend. know, amateurs. Рубен, който знае, Рубен е пасето. Both of you are. I didn't Много яко mean to пасето. buy it.
Много яко. Любими герой. Най-милото пресенци е много яко. Така. Justin Bieber. Whatever you want to be. What if I want to be a winner? No, accept that. Anything else, though? All right. Fine. Hear that? Oh, no. Oh, man. You guys totally freaked out. That was awesome. Axel, what's the matter with you? Как да го дай. Like a pig in Endercon. I thought we were buddies. Cool mask. It is, isn't it? Yeah, very convincing. The look on your faces. Did you bring the fireworks? Of course I did. I even brought something Това for Logan. дебеля Nice. е Brought Аксел. Ruben a disguise? We're going to a Е, convention. крилца Somebody's got to wear a costume. и шапка на Драгона. As long as Ruben is happy, I'm happy. Well, zippity doo-dah. Бах се измея. Relax, it's fine. You definitely brought the fireworks, right? Yes, I'm ready. Waiting on you guys. If he was really your best friend, you wouldn't let him go outside dressed like that. The only thing more dangerous than putting a costume on a pig is trying to take it off. Hurry up and grab your stuff. We'll meet you downstairs, okay? Okay. Окей, пик. Така. Сега къде трябва да отидем? Да дадем честа. Shear's definitely taking these. Ножичка, yes. Shear some sheep. Айде в този чест. О, тук Flint and Steel. Not too shabby. Yes. Паси. Give me a dragon roar, Ruben. That'll do, Ruben. That'll do. Ми отивам надолу просто. Опс. Така. Тук има чакат Акил и онази там платник. Много ме трудно да запомня името, дори го забравих. Let's go. I've heard a juicy rumor about the building competition, but you guys have to promise not to say anything. Okay. Also, it's in two Този parts. Акил само с една вижда как живее. Part 1. The special guest at this year's Endercon is none other than Gabriel the Warrior freaking self. Whoa, what's part 2? Part 2, according to my Just sources, the winner of the building competition is Сега going to тук get to meet. It doesn't mean anything if we lose, but if we win, oh man, this would make up for all значи, the losing. Meeting Gabriel would знам be сега a ще great участвам в състезание. Totally. He's awesome. Малко It'd ще be намаля. amazing to meet him. В едно състезание, в което трябва да строим, мисля, че беше Ендерман. Трябва да го построим от купчета. Does this source of yours И make posters for така. a living? Yeah, my source doesn't exist. You guys are my only friends. Guys, let's stay focused. We have a competition to win. We never win. And this Сега, year we've got Ruben with us. този клип няма да е толкова дълъг. Faith, Olivia. What? Само ще стигнем до там, където ще се записваме за състезанието и от тогава там свършва клипа. Втория клип ще бъде или утре, или в други ден. Но най-вероятно ще е утре. Много е интересен, да знаете. Ще бъде много интересен. Okay then. Няма да не ви лъжа. Това ще бъде много интересна поредица. А моят човек се казва Джеси. Много яко не знам. Wouldn't an Enderman be better? Това I'm more scared of Endermen than creepers. лъка е това състезание, бе. Ендерман, ако... Then again, you scared the crap out of us creeper. with a creeper today. All right, let's build the creeper. You're going with Axel's idea? What's wrong with my idea? Nothing. The
Някаква идея. Защото се привлека като клипа. I think this is the first time we've decided on something before getting to competition. I think we've got everything we need. It wouldn't hurt to grab a little more. Let's get to grabbing then. We're so prepared. We can't lose. Cannot. Bring it in. Всички и пресето с тази глава. Preparing is daring. No, that's the same thing. Forget it. A team on 3. 1, 2, 3. Free Team. team. А така е. Няма стигнем до състезан, защото е малко по-далеч. Така. До края на тренировките ще стигнем. Така. Айде да го бим този дебелия. Опа. Така, айде тренировки, да ставим мускули. Айде чупим камъни тук. Това щупенето е най-лесно. Така и това е лесно. Така да щупим очите. Значи, до тук ще бъде епизода. Благодаря, който е гледал клипа. Ще бъда много благодарен, ако се абонира за моя канал или коментира или хареса клипа. Каквото се избере. Моля да направете го. Просто искам да събира абонати. И за това искам да се направя моя канал по-богат. Затова ще направя една хубава поредица. И това ще бъде клипа за днеска. Дано да ви е харесал. Аз бях The Clashers. И чао!